Любов от първо докосване с грижа към здравето и пълноценната почивка. Това е матракът Nani Sirena Ultraflex. Превъзходен ортопедичен матрак за предпочитащи по-твърда и плътна повърхност, подходящ за големи натоварвания и за хора с проблеми в гърба, кръста и врата. Редуцира болката в точките на напрежение, като отпуска мускулатурата и спомага за разтварянето на прешените на гръбнака, за да спите по-спокойно през цялата нощ. Двулицевата профилирана сърцевина Ultraflex с висока плътност гарантира стабилна ортопедична опора и сигурна почивка. Високата еластичност помага на матрака да се нагоди към контура на тялото, съобразно специфичният натиск на раменете, талията и таза. Мултизоналността прави моделът комфортен, независимо от ръста и разпределя идеално тежестта по повърхността, гарантирайки оптимален комфорт и удобство. Сваляем хипоалергенен кълъв от висококачествен текстил с втъкани нишки, отделящи сребърни иони и иновативна дишаща лента осигуряват максимално проветривост и възпрепятстват развитието на микроорганизми. Капсулите от алоe вера поддържат естествения баланс на кожата, като я омекотяват и регенерират. Антиалергичните кухи силиконизирани влакна предпазват от запарване и придават чувството за топлина през зимата и прохлада през лятото. Удобният делим цип прави свалянето безпроблемно, като осигурява лесно многократно разделно почистване и пране до 30 градуса. Моделът е подходящ за спане по гръб и корем. Защо да изберете Nani Sirena Ultraflex? Ненадминати ортопедични характеристики, качествена основна сърцевина с по-голяма плътност и възвръщаща се първоначална форма, плат с алоe и сребърни нишки, предпазващи от акари. Забравете болките в гърба и кръста и се отдайте на заслужена почивка с Sirena Ultraflex. Nani. Сбъднат сън.